Веселин Петров, носител на Аскер за изгряваща звезда през 2018 година, е звездното присъствие днес в зала Максим на БТА. Добре дошъл! Здравейте! Много ми се иска да върнем лентата към този звезден миг, когато си в очакване да чуеш едно име от тримата номинирани. Да, беше доста вълшебна нощ. Помня, че когато влязохме, имаме проблем с местата. Аз бях с приятелката ми, която все още сме заедно, имаме дете вече. Така няколко години по-късно. И... Честито! Благодарим. И така, помня, че седнахме с номинираните колеги на един от първите редове и всъщност моето място беше най-странично. И когато залата притъмня и церемонията започна, от коридора през завесите на входа в армията, така се промъкна един сноп светлина и аз бях застанал точно по този начин и светлината огряваше моите ръце. И аз, разбира се, така доста наивно, вярвам в някакви такива неща и си викам, леле, аз съм. И за съжаление бях първи, така изгряващата звезда беше първата категория. И защо за съжаление? Ами, не знам, сякаш не бях подготвен така от вратата веднага, но пък от друга страна си имаше и някакви плюсове. И след като видях, разбира се, великата Татяна Лолова, която трябваше да даде наградата, още повече се развълнувах. Светла и памет, тя наистина е велика, недостижима. Прекрасен човек. И така де, когато тя каза моето име, аз се намръднах от седалката, чурих се сега какво ще правя. И изтичах и така с... дадох така 5 точки на първи ред. Никой не ми подаде ръка, което беше много така забавно. Качих се на сцената, след това Георги Каркеланов се изтича срещу мен и се опита да ме целуне по устните. Аз се опитах да избягам, той ме целуна, аз припаднах. След това се изправих. Беше много забавно, много така вълшебна нощ. Но това не беше репетирано, не беше съвсем Не беше репетирано, просто аз наистина не желаях да го целуна, той настояваше. И така се получи една комична случка. Ами, сети ли се на кого да благодариш, какво да кажеш? Беше ли си намислил, имаш ли достатъчно време да премислиш това, ако в случай, че си ти носителя на Аскера? Да, единственото нещо, което бях направил е да напиша имената на всички колеги от екипа на Краля Телен. Защото ние наистина бяхме така да много силна трупа, млади хора, които се опитаха да се борят, да постигнат невъзможното. От гледна точка на нашия начален етап, начинът, по който реализирахме представлението без никакви пари, не беше в театрална среда, нямахме зад гърба си хора и това беше единственото нещо, което бях намислил и пропуснах името на Ненчо Костов, който пък по-късно взе тази награда. И много съжалявах, че не му казах името, но после каза така, иначе той ще вземе след една-две години и то се случи. Да. И така. Как гледаш на тази награда, Аскер? Ами това е едно признание, един така трамплин, потвърждаване, че ти ставаш за тази работа, защото точно в тези, бих казал, нежни, крехки години, след като си излязъл от академията, нещата са доста... Средата е сурова и много бързо човек може да се демотивира, да се откаже, да изчезне и да започне да се занимава с нещо друго. И след това случайно може някой да го повика, да се върне. Има предвид, че така... Трудно е човек да запази вярата си. Особено сега, разбира се, понеже по някакъв начин тази криза удря всеки един от нас. Но трудно е човек да се култивира. Но това, тази награда е едно признание, едно насърчаване да се продължи напред. Творецът да бъде творец. Така де, да държи билото високо. Да. Да. Казваш... Защото можеш да се демотивираш. Случвало ли ти се на теб? Да, във всяка една минута, дори като вървях насам. Това не е нещо много за мен. По някакъв начин аз се храня от това. Има предвид тези депресии, които ме обсаждат съзнанието ми, по някакъв начин ми дават сили.
Тоест, и аз съм такъв характер, че понякога започвам да се опиянявам, харесва ми. Тоест, то не ми харесва, но започвам да изследвам какво всъщност се случва с мен и после да го реализирам по някакъв начин в това, което правя, като режисьор, като актьор. Но да, това много често се случва да съм в такива състояния. Оставам с впечатлението, че каза, че се храниш от това, от депресиите си. Се храниш, така ли? Ами да, това съм по такъв начин, намерил съм такъв защитен механизъм, за да не да успея да набера някакви плодове в това отчаяние, което е доста шизофренно в един момент. Аз като цяло съм сравнително усмихнат човек, но това се случва, когато съм сред хора. Така. Когато се храня социално, консумирам по някакъв начин живота, но когато съм сам с мислите си, доста често падам на земята, високо и така. Не е лесно. А можеш ли да се храниш от театър сам? Ами не, не бих казал. Когато бях студент, си мислех, че ми се иска да умра на сцената. Моя професор Атанасо ми каза, че хората, които мислят по този начин, са глупаци. И аз тогава се ядосах. До години след това разбрах какво има предвид. Всъщност има много по-важни неща, разбира се, като семейството, хората, които те обичат. Много често, аз особено, успявам да си създам някаква такъв утопична среда, нещо като остров, на който човек успява да се спаси, да забрави за това, за истинския живия живот, да се откъсне от това някакво такова самозабравяне, самоглъбяване в нещо, което е илюзорно, т.е. не е истинско. Ние трябва да се научим да срещаме живота и да се справяме с проблемите така смело и целенасочено, да не бягаме. Много често аз бягам от живия живот в театър. Там се крия по някакъв начин. И... Много си млад все още и имаш време да се учиш и да следваш този път. Така е, да. Да. Стига сме живи и здрави и всичко останало ще се нареди. Да върнем пак към този момент. Как продължи вечерта? Кой най-много се зарадва на наградата ти? Ами... Каква беше реакцията? Приятелката ми Даяна, така завърших моята кратка емоционална реч с това, че я обичам и тя извика от последния ред и аз те обичам. И беше много така, много мил, много приятен момент. Моите родители много емоционално го приеха. Те бяха ли там, в залата? Не, те не бяха там. Моят кръстник беше там. Той беше като така представително лице от фамилията. От фамилията. Но така и майка ми и баща ми се отдъхнаха. Защото то е нормално по някакъв начин, бидейки сега и аз. Баща, родителите желаят най-доброто за своето дете и когато то реши да се занимава с нещо толкова рисково, така, не толкова добре платено в по-голямата част от случаите, те се притесняват, но тази награда така затвърди позицията ми, т.е. моите намерения да бъда професионалист в тази сфера и да се развивам. Т.е. по някакъв начин ги успокои. Успокои мен и всички мои близки. Но това успокоение по никакъв начин не беше така... Не гарантира успехи по-нататък. По-скоро дигна летвата и очакванията към мен още повече. Което е супер. Което е много добре. Сега, след като получи тази награда, промени ли това отношението наоколо към теб? Наоколо в гилдията имам предвид. Режисьорите започнаха ли да гледат с по-голям интерес към теб? Колегите, театрите, директорите на театри, заваляха ли предложения, разпределения? Не бих казал. По-скоро, да, имаше някаква промяна в отношението, но мисля, че в нашата страна наистина всяко чудо е за 3 дни и много бързо се забравя. А и аз не съм очаквал някакъв дъжд, потоп от предложения, защото не мисля, че това е по някакъв начин ме поставя на някакъв пиедестал, че аз съм нещо велико, страхотно и прочее. Просто
Не знам. Не бих казал, че промени по някакъв начин нещата. Единствената промяна е, че записах режисура. Това беше. Което е изключително така парадоксално, абсурдно. Ами, аз винаги съм се интересувал, било ми е любопитно по какъв начин режисьорът гледа, по какъв начин професията изглежда през очите на режисьора и така. Реших да отворя една нова врата. Значи, може да се каже, че наградата по-скоро към теб индивидуално е имала ефект голям за твоето самочувствие, което като първоначален тласък е много важно да го получиш. Тя ти го е дала тази награда. Помогнала ти е да решиш с какво точно искаш да се занимаваш по-нататък. Ами мисля, че ми помогна доста за самочувствието. Аз така не бих казал, че съм някакъв особено самовлюбен човек с някакво огромно самочувствие. По-скоро точно обратното. Съмненията така преместна всяка втора крачка, докато имам време да се сещам за това, което не би могло да се случи или пък как може да стане по различен начин. Но да, със сигурност ми помогна така на мен индивидуално да вървя по-уверено напред. Може би нещо такова, да. Как гледаш на наградите като цяло? Извън тази награда, те не са и много де в България, наградите. Не знам, малко сме особено така отношението към тези награди и мисля, че са необходими най-вече за младите хора. Те имат нужда от подкрепата и може би те като някакъв вид функция, като коректив за това кое е добро и кое не. Със сигурност в комисиите на тези награди има много така сериозни хора, личности с опит и познания, които биха могли да отсеят така необходимите спектакли, актьори, режисьори, сценографи, композитори, които са необходими на театъра, на изкуството. И по някакъв начин да бъдат показани, видяни, да се акцентира върху техните постижения. Да. Така, мисля, че това е. По този начин тези награди са необходими. След тази роля, две роли всъщност имаш в Кралят Елен. Да. Нали така? Да. Ами те са повече, но другите са доста малки. Опита ли се някой да те кани за подобни роли? Или, иначе казано, да те вкара в рамка, да те побутва в тази посока към едни и същи типажи, персонажи да играеш? Да. Режисьорите обикновено залагат на сигурно. Тоест, те вече са видяли, че това е един това проверено и работи. И понеже много често не се разполага с дълъг период от време, т.е. такъв период на лабораторна работа, търсене, откриване, обикновено те залагат на сигурно. И така, получих предложения, но стана така, че бях поел ангажимент, който пък после се провали и не успях да се напъхам обратно в подобни роли. По-скоро точно обратното. Предложиха ми, имаше един независим проект, който осъществихме с Стефан Прохоров и опитахме нещо коренно различно. Беше много интересен опит по време на фестивала Панаир на младите в Младежкия театър. Беше много любопитно. Много любопитен опит. И след като имаш два различни персонажа, така да кажем, или различни опити, към какво те влече сега, какво ти се прави, какъв тип роли ти се поставят или играят? Ами, в момента имам нужда от актьорско предизвикателство. Имам нужда да срещна голям режисьор, който да ми бъде ментор. Отдавна не съм срещал човек, който да на когото да се доверя и да ме поведе, дори насляпо. Нуждая се, може би, от човек, който е по-голям от мен, с много повече опит.
човекът, когато бих могъл да науча нещо, в същото време и аз да дам, защото не мисля, че този процес е едностранен, по-скоро точно обратното, понеже наскоро поставих в Русенския театър рожден ден от Харолд Пинтер, а преди това в Сливен направих Бог. И може би сега има така един актьорски глад. И така, надявам се времето да бъде на моя страна и да го срещна. Повече ли ти се работи като режисьор или повече като актьор? Не бих могъл да кажа, че едно от двете доминира. По-скоро са така в баланс, но отдавна не съм така се изявявал като актьор и имам така глад за нещо такова. Прави ли ти се нещо друго от време на време извън театъра? Пак се връщам на онова твое изказване в началото на разговора ни, когато каза, че можеш да се обезсърчиш, да се демотивираш. Имаш ли вариант Б? Вече не. Вече няма вариант Б. Бих казал, че вариант Б е доста надалеч зад мен и в момента се намирам по средата на въжето. Може би не по средата, доста преди нея, надявам се. И вариант Б е много далеч. Не мисля, че е възможен. Но има и вариант В. Има много варианти. Но не ми се иска да се сещам за тях. Да, разбира се, разбира се. Ами дано да ти се случат много интересни роли и много интересни постановки, в които ти да раздаваш ролите и ти да водиш съставите. Но сега като си млад родител, имаш ли някакви такива мечти? Мислиш ли си за син ли имаш или дъщеря? Син. Сина си. Иска ли ти се да тръгне той по твоя път? Ами аз вярвам, че той ще намери своя път. Наистина той иска да бъде една по-добра версия на баща си, на майка си. И ние ще направим всичко възможно, за да се случи това. Колкото и да са откачени годините, в които живеем. Знам, че много така, поне в нашите среди, има така сериозен бебе-бум, така да се каже. И си мисля, че наистина идва едно ново, любопитно поколение, родено в тази луда година. Но какво по-хубаво от това да правиш деца в днешно време? Да, така е. А сега в момента е много тревожно положението, много отчайващо в театъра, защото липсва най-стабилния елемент в тая устройка на театъра – публиката. Публиката влиза 30%. Това е убийствено за актьорите. Как се чувстваш ти? Ами да, това е много така важен фактор. Доста са дистанцирани хората в буквалния, но и така чисто психически, понеже са през едно място, с маските. Мисля, че могат да се намерят и други. Тоест театъра по някакъв начин трябва да се приспособи, да намери нови механизми и начини, чрез които да изкуството да достига до хората. Но трябва да се намерят нови форми, докато цялата тази ситуация отмине или не поутихне. Но да, вярвам, че не трябва да се спира да се работи. Повече си оптимист или повече песимист в тази ситуация? Ами не, бих казал, че съм оптимист. Не мога да дам прогноз за това какво точно ще бъде, какво ще се случи, но театъра няма да изчезне никога. От това съм сигурен. Слава Богу. Да. Ами аз ти пожелавам много нови роли, много живот, благодаря, дълъг в театъра и много радости от постигнатото. Благодаря. Благодаря ти и аз.